Да си смел и непобедим. Да си бърз, точен и силен. Всички момчета искат това. И само някои превръщат тази мечта в начин на живот. Стефан Кунев е едно от тези бързите, точните и силните момчета. Той е специалист по различни бойни техники и треньор по Винг Чун, едно от най-ефективните и набиращи популярност у нас бойни изкуства. Значи аз когато започнах 1987 година, в общи линии тогава беше много трудна история, защото нямаше никаква информация. Беше забранено на практика да се практикуват бойни изкуства и то ставаше под някаква форма, свързана с силовите министерства, дали военното, дали полицейското. Ученическите ми години даже един път съм ходил да ме освидетелстват за това, нали съм нормален, защото просто бях много агресивна личност и при най-малкия повод в общи линии създах проблеми с учениците. Преди да се занимава професионално с Винг Чун, Стефан живее нормалния живот на един средностатистически българин. Има хубава работа като мениджър във фирма за внос на хранителни продукти, получава добра заплата и тренира за удоволствие. Само че не се чувства щастлив. Сега за късмет или не, но просто точно преди да започна кризата, аз реших да напусна, да се отдам само на Винг Чун. Тогава последните месеци, когато работех в тази фирма, не знам дали си виждала, някои хора, когато имат притеснение, започва да му капва косата или опешелява им брадата. Значи аз точно в такъв момент реших да взех това решение и просто напуснах фирмата. Тук бях станал целия на петна. 3 месеца след това се оправих. И по това разбрах, че съм взел правилното решение. Разбира се, парите бяха 5 пъти по-малко, но няма никакво значение. Малко хора знаят какво е Винг Чун. Обясни ни. Това е китайско бойно изкуство, едно от над 400-те стила, които има. Легендата е, нали, че е създадена от жена, предадена на друга жена и след това вече се предава в една фамилия. Така е до средата някъде на 20 век, когато грандмайстор Ип Ман през 1949 година отива в Хонг-Конг и там отваря първото училище. През последните няколко години се учи от двама негови ученици. Единият се казва Филип Байер, който е немец и е така известно светило в средите на бойните изкуства в Европа. А другия се казва Дейвид Питърсън, който е австралиец. Въобще всякакви учители съм имал. А кажи за този дървения учител, този е най-хубавият учител, защото първо е добър партньор, никога не се оплаква от нищо. Можеш да го блъскаш колкото искаш, той няма да изока, няма да изпъшка. Понякога се чупи, ама за щастие съм му намерил цакът и имам резервни части, да го поправям. Днес клубът по Винг Чун на Стефан Кунев наброява над 60 човека. Тренира се в различни зали всеки ден. В групите има мъже и жени, най-често високо образовани, с различни кариери и динамичен начин на живот. В този вид бойно изкуство няма впечатляващи демонстрации. Има баланс, усет, стратегия и владеене на тялото и емоциите. Ние смятаме така, че за да може едно бойно изкуство да бъде ефективно, то трябва да отговаря на 3 принципа. Трябва да бъде колкото се може по-кратко, колкото се може по-просто и колкото се може по-ефективно. Но принципите, които съществуват във Винг Чун и практиката на Винг Чун, да се каже, не точно, че са канализирали интересите ни, ами просто ги подредиха. За 27 години опит в бойните изкуства на Стефан никога не му се е налагало да използва Винг Чун на улицата. Прилага принципите му обаче във всеки момент от живота си. Опитва се да решава конфликтите с думи, пази центъра си и търси най-точния път към целите си. Просто, кратко и ефективно. Изпаднете ли в конфликтна ситуация, опитайте се да разрешите максимално бързо, максимално кратко и максимално ефективно.